две икони в немското автомобилостроене. CL, който е фейслифтов 2012 година, и BMW 650 ръчна скоростна кутия 2008 година, пак фейслифт. Тук имаме емблематичния двигател M278, който е 4.7 битурбо, около 450 коня, а тук имаме 4.8, обаче атмосферен и в момента работещ. Тази машина е ръчна скоростна кутия, тази машина е автомат. Хайде сега кажете вие, кое бихте предпочели? Този CL, който всъщност е и 4x4, или 650-ката ръчна кутия, която се и продава. И си направете труда, ако наистина ви е интересна тази кола, че в България оригинална 650-ка с ръчна кутия на пазара в момента по всяка вероятност няма. Ние като я купувахме преди години, беше много рядка заради това, че е ръчка. Който се интересува да ми пише, защото е време да отпуснем към следващия собственик. Това ли избирате или това?